Production варианта е готов. Това съответно тук е на резьба. Само не знам как ще се държи телефона. За да го вие с една ръка, че много става. Няма момент. Разбягаме го. Декоративен капак. 4 отвора за шпилките, които хващат мотора. N5 нержавейка шпилки, тук ще е мотора, от тук минава кабела, тук излиза кабела, влиза в мачтата и тръгва нагоре. Това е декоративното капаче. Така седи. Има инсърти M3. Те са месингови, ще бъдат намазани с медна грес, както и тия шпилки, защото все пак мотора с алуминиев корпус, анодизиране, но корозията не прощава, особено в морето. И така, продъкшен варианта, нали, след като стегнем болтовете за мотора, който чакаме вече да дойде, идва това нещо, а пък телефона съм го подпрял на това нещо е предпазителя, за да не ни щупи краката пропелера, защото оригиналният мотор е с 183 мм диаметър пропелер, алуминиев, относително мощен е. Да. Но това мисля да е само докато се понаучим да го караме, после ще го сменя с или само с тази част, която е това нещо, за да стабилизира мотор от вибрация, или просто с един дифузър за перката. Още не съм го решил, ще видим в последствие. И тук имаме този пропелер и някъде отидем в още един пропелер, който е по-хубав от този черен. Запринтираме нов в един такъв вариант, защото качеството вече е друго. На принта, да. Може да се с първоначалния облик. Зеленакви просто. Това е спринтирано малко по-добре. Даже доста по-добре бих казал. Това тук има Elephant Foot, както му казвам, тук и тук. Това нещо няма, с доста по-хубав финиш навсякъде. Тук тестваме и двигатели за NASA, така наречените проксмокачки, перални грешка. Да, чао!